Бетка един се разговаря с Христо. Добър ден. Не добър вечер, а добър ден. Добър ден. Аз се опитвах, звънях денонощно и нищо не съм казал. Някакви скандали възникха. Момент. Исках да установя моя домашен компютър, откъде идва сървъра, през кой кабел? Моля? Откъде идва сървър? Кой сървър откъде идва? Значи аз имах домашен компютър и ги изложих да го откраднат, и то не само един. И исках да разбера през цялото време откъде идва моята колекция. Тоест тя не е само в района, тя е извън България, извън страната, извън земята. За какво говорите в момента? Не ви разбирам. Моето компютърче беше в колекция с някакъв сървър извън земята. Не говоря на майтап. Говоря напълно сериозно. Добре, слушам ви внимателно. Моя сървър имаше някаква конекция отдалечена от земята. Така. Това искам да ви кажа. Добре, аз какво мога да помогна? Не мога да ви кажа. И второ, умишлено не ви давам уроки, само една забележка. Изключих всички кабели, за да ми е балкона празен, защото блока е отлъпан с кабели и в кула и се е заобиколен от интернет кубове, компютърни. Конекцията ми, тук падаха летящи чинии и комети върху мене и в един момент започнах да осъзнавам, че имам някаква извънземна връзка. Тоест, извънземен компютърен трансфер. Аз говоря с един... Какво е извънземен компютър? Някакво извънземно намесване. И най-накрая обиколих квартала три пъти я търса видео и пак се върнах в Орлището на Virtual World. И дори три пъти ми позволи сайт Benefit. По телефона на Windows. За вакса не става въпрос. Имам предвид някаква извънземна връзка. С компютърна. Вие ползвате ли ADSL? Ползвал съм, но не помня преди колко години. Добре, години. Какво в момента мога да ви бъда полезен? Трябва да открием откъде е тая връзка. От тая компютърна връзка. Момент сега, кабела в един момент става екватор и в един момент продължава през, ако щете, през Нью-Йорк, Австралия или Сибир. И в един момент прекъсва и оттам има оптична връзка. Срещу нас е телевизионната кула. Добре, ама това някъде около орбитата на Земята и дори по-отдалечено. Добре, но безконтактно. Добре, господин, но след като в момента не ползвате ADSL, аз не мога да ви бъда полезен. Аз исках само да си помислиш. И аз ще си помисля. Ще си помисля, да. Обадете ми се, ако съм жив. Разбира се, ще... Благодаря. Помислям. Лек ден ви желая да се... Лек и на вас.